Всички земни краища ще видят спасението от нашия Бог. Прогонени в изгнание в Вавилон, израелтяните загубили всичко – земята си, царя си, храма си и с това възможността да почитат своя Бог, който в миналото ги е извел от Египет. Но ето, гласът на един пророк прави удивително съобщение. Време е да се върнем у дома. Още веднъж Бог ще се намеси с мощ и ще поведе израелтяните през пустинята до Йерусалим, а всички народи на земята ще бъдат свидетели на това чудно събитие. Всички земни краища ще видят спасението от нашия Бог. И днес новините са изпълнени с тревожни съобщения. Хора, които губят работата, здравето, сигурността и достойнството си. Млади хора, които рискуват бъдещето си заради войната. Бедност, предизвикана от климатичните промени в техните страни. Народи, които са загубили земята, мира и свободата си. Трагичен сценарий с планетарни размери, които ни оставят без дъх и затъмняват хоризонта. Кой ще ни спаси от унижението на това, което смятахме, че притежаваме? Надеждата изглежда безмислена. И все пак, пророчеството на пророка е и за нас. Всички земни краища ще видят спасението от нашия Бог. Неговото слово разкрива действието на Бог в личната и колективна история и ни кани да отворим очите си за знаците на този план за спасение. Всъщност, той вече действа в образователната страст на един учител, в честността на един предприемач, в правотата на един администратор, във верността на двама съпрузи, в прегръдката на едно дете, в нежността на една медицинска сестра, в търпението на една баба, в смелостта на мъже и жени, които мирно се противопоставят на престъпността, в гостоприемството на една общност. Всички земни краища ще видят спасението от нашия Бог. Рождество Христово наближава. В знака на беззащитната невинност на младенеца може да разпознаем още веднъж търпеливото и милостиво присъствие на Бога в човешката история и да го свидетелстваме с нашите избори, с които вървим срещу течението. В един свят като нашия, в който се теоретизира борбата, законът на по-силния, на по-хитрия, на по-безскрупулния и където понякога всичко изглежда парализирано от материализма и егоизма, отговорът, който трябва да се даде, е любовта към ближния. Това е лекарството, което може да излекува. Това е като вълна от божествена топлина, която се разпространява и прониква в отношенията между хората, между групите и постепенно преобразява обществото. Всички земни краища ще видят спасението от нашия Бог. Както и за народа на Израел, така и за нас, това е моментът да тръгнем на път. Благоприятната възможност да направим решителна крачка напред към онези млади или възрастни, бедни или мигранти, безработни или бездомни, болни или затворници, които очакват жест на грижа и близост, свидетелство за деликатната, но ефективно присъстваща Божия любов сред нас. Днес границите, отвъд които може да се разпространи това послание на надеждата, са не само географски, които често се превръщат в стени или болезнени линии на война, но и културните и житейските.
Освен това, ефективен принос за преодоляване на агресията, самотата и маргинализацията може да дойде от дигиталните общности, които често се състоят от млади хора. Както пише конгуанският поет Хенри Болкуола, «О, божествена надежда! Ето, че в отчаяните пориви на вятъра се очертават първите фрази на най-красивата любовна поема, а утре е надеждата». Всички земни краища ще видят спасението от нашия Бог.